Куколо, дай една целувка. Махни се, бе, простак. Хайде, да не се прави на недостъпна. Абе, махни се. Хайде, да само една. Махай се. Махни се. Хайде, да само една. И аз кива и тук. Ко става, другите могат ли така? Съблазнихте, нали? Не си внушавай глупости. Ще се постараеш повече. Опи, я пак тука. Нали не харесваш здравеняци? Хареса ти като подпенирах. Оф, махни се. Ела ми, не дей да бягаш. Купи ми тези обувки и може да си помисля. Тези сините искам. Дейби, нямаш проблеми. Добре, де, само ми дай една целувка. Не. Първо обувките. Твои са, само ми дай една целувка. Да видя обувките на краката ми и тогава.